Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Иванов се интересува дали тази година въпроса с подскачането, проблема с подскачането във Формула 1 вече е решен, ще бъде решен. Как стоят нещата при Мерцедес? Дали не е решен пък с цената на загуба на скорост? От това, което видяхме в тестовете, става ясно, че реално при всички, почти при всички, в голяма степен въпросите, проблемите с подскачането са решени. Мерцедес изглеждаха много стабилни, много по-добре балансирани направите. Окей, те имаха някои други проблеми, но те по-скоро бяха свързани с настройките на автомобила, работата с задните гуми, с задната част на колата, но не и с подскачането, особено във вида, който имаше през миналата година. Затова, разбира се, способстваше и промяната в правилата, повдигането на автомобилите, макар и само с 15 мм, всъщност оказа много сериозно въздействие върху това да няма пълното притискане към пистата, оттам отскачане и след това вече тези крайно неприятни вибрации, които влияеха и върху пилотите. Дифузиора също е леко променен в така фазата, в която въздуха се изтегля гърлото на бутилката Coca-Cola, има едно увеличение с 10 мм, което също изглежда много малко, но има значение за това потока да бъде много по ламинарен, много по-спокоен и да няма подскачане. Изглежда, че наистина всички са намерили решение чрез окачване, чрез работата на гумите също е малко променена. Имаше, разбира се, коли, които подскачаха по време на предсезонната подготовка, дори Ферари в определен момент, но Алфа Ромео, но тези проблеми бяха свързани по-скоро с настройките, отколкото с целият ефект, който наблюдавахме през миналия сезон. FIA освен това постави и специалните сензори, с които измерва натоварванията, които евентуално пилотите биха понесли. Знаете, че има гранична стойност, над която ще започнат вече наказания, предупреждения, евентуално дисквалификация. Не мисля изобщо, че ще се стигне до там. Така че като цяло, да, проблема с подскачането изглежда решен. Благодаря за въпросът, ще бъдем отново заедно скоро.